вашите не, що си ме гледа? Абе, железно трябва да се знаете ли какво това железно? Защо не се... Дайте да плотния първия хлеб шейк фейл. Не сме отвали, това че става добре. Нищо, не бе. Не, май го това. Какво става? Знаеш ли? Става също ще лапа. Бати клипа. Напред не, някакво друго. Готови! Приклякаме с това, а? Давай, Жоро, пускай музиката. Всеки номер. Готови? Старт! Let's go.